Той е Диан Николов. Добър ден. Добре дошли, господин Николов. Въпреки, че вече е 18.30, навън е светло, приятен летен ден. Температурите малко се понижиха. Градусът на напрежението обаче в българския парламент се повишава. Аз искам да ви благодаря, че приехте поканата да гостувате и да кажа на нашите зрители, че от вчера вие сте и председател на структурата на политическа партия Възраждане тук в София. Депутат 49-я парламент на Република България. Днес имаше един сериозен дебат, една дискусия, за която много хора не разбраха точно за какво става въпрос. Свързана с Министерството на финансите и нашия финансов министър. Да. Накратко казано, Асен Василев иска да дели на едно по една схема за няколко стотин милиона. Става въпрос за едни международни арбитражни дела, по които България е страна, общо взето съдят се, където става въпрос за обща сума от около 4 милиарда, с които България може да бъде ощетена. Практиката е, че има една дирекция в Министерството на финансите, която работи с една световно известна призната кантора, която в миналото от 15 такива дела е спечелила 15 дела, т.е. България... Да. Успява да защити интереса си изцяло. Сега обаче Асен Василев заедно с Лена Бориславова още от предния парламент или от когато управляваха по-скоро имат една идея, доколкото така злите езици говорят, да заменят тази световна кантора, с която се работи, с тяхна така по-приближена тук в България. И вместо да водят делата до край и потенциално да бъдат спечелени, както е било в миналото, да сключат споразумения по тях, и съответно кантората, приближената до тях, да си вземе комисионните и парите, които сами разбирате, че при 4 милиарда може би ще са в рамките на милиони. Сега аз тук мога само да спекулирам, но може да са 50-100 милиона. И нали цялата работа е, че те не могат това да изчакат. Това в интерес на държавата ли е? Не, не. Не е в интерес на държавата, защото ние на практика ще отстъпим от въпросните дела и ще сключим някакво споразумение, което ще ощети държавата в, може да е с милиарди. И ще плащаме на тази кантора. На практика, тази кантора ще има ли този капацитет да води такива дела? Българската кантора нямат. Те нямат такъв капацитет. Още повече там имаме една система, която работи безотказно до момента. Начина по който се случват тези арбитражни дела, ние имаме 100% успеваемост. Всички дела са спечелени, работим с световно известна кантора, която е много добра. Сега обаче искат българска кантора, която най-вероятно няма да успее да ги спечели делата. Още повече, те не искат да ги водят до край, защото знаят, че правителството ще бъде на власт още N на брой месеци. Няма да успеят да стигнат до край тези дела за тези 8-10 месеца, да кажем, докато падне правителството. Искат да набързо да сключат споразумения по тях и кантората да си прибере комисионните. И днес това нещо беше спряно в зала. Имаше скандали, разправи. Общо взето, коалиционните партньори от ГЕРБ и ППДБ излезнаха от зала да си говорят, защото предложението за спирането на това нещо идва от Делян Добрев от ГЕРБ. Само че Кирил Петков, като разбра, отиде и излезнаха от залата. Това и почнаха бяха, да се дълго договарят. Стояха на хладничко. Да. Той Бойко Борисов ли го каза, просто забрави кой го каза, да. А просто тук това, което се случваше, между другото, интересното е, че в бюджетна комисия дори Демократична България не подкрепиха своите партньори от ПП. Да. Асен Василев сам на практика, може би Лена Бориславова, някакъв тесен кръг, искаше да направи това нещо. Кирил Петков не знаеше, Демократична България не знаеха и сега, или поне не беше съгласуваност. Да, не трябва ли да мине през комисията по бюджет и финанси при мина вас? Първо. Мина на четене. Значи, бе прието от комисията. Това, което Асен Василев иска да направи, първо той е противозаконно, иска да изкара една дирекция от Министерството на финансите, да я вкара в Министерството на правосъдието, защото най-вероятно се преценява, че ако си сложи той подписа там и смени кантората от световната към тук тяхната българска, след това, като ощети държавата потенциално с 2-3 милиарда, да кажем, има значение на кой подписа ще седи отдолу, ако нещата вземат да станат сериозни. И то стана много интересен скандал, защото техният си министър на правосъдието пък излезна преди 5 дни само с писмен отговор, че не иска тази дирекция да е при него и смята това за незаконосъобразно, което е истина. Тоест, те вътрешно се карат къде да бъде тази дирекция, защото никой не иска да си сложи подписа отдолу под схемата, която готвят. Общо взето, това е просто един пореден пример за тези хора как мислят, как разсъждават и защо са дошли. Добре, тук. Днес не успяха. А дали ще продължат опитите? Най-вероятно каква ще продължат. Според вас? Сега казаха, първо днес беше прието предложение, защото всички останали партии се обединихме това да бъде спряно.
съответно Народното събрание излезе с решение. Тази посока мисля, че се изказа и министърът на... Не, министъра, мисля, господин Славов се изказа в тази... Той се изказа, само че днес вече беше много мек. Той много бързо изведнъж се появи в зала, което никога не се случва. Очевидно въпросът много ги притесняваше. Седна, започна, излезе и говори много, много по-меко от това, което беше написал писмено само до преди 5 дни, което ние имаме, което беше да. Не, ние не можем да вземем тази дирекция. Така че изглежда, че се поразбраха. Другият абсурд, Делян Добрев, който е внесъл този проект на решение, който спира цялата схема, днес не излезе да го представи, защото вече. Аз мисля, че го нямаше в залата. Беше в залата, излезна с Кирил Петков, отидаха някъде да си поговорят, за да се разберат. Да, и не знам, някой от вас не каза, ето те се връщат. Да, аз бях на трибуната. Аз бях на трибуната и докато говорих и обяснявах реално какво се случва, защото не всички депутати знаеха, те се върнаха обратно двамата, явно вече разбрали са и казаха ми, нека да пристъпим към гласуване, ще направим междуведомствена някаква комисия, която да реши какво да се прави. Най-вероятно ще направят втори опит за същата злоупотреба. Това не е идея от вчера и онзи ден. Още от правителството на Кирил Петков се опитват това нещо да го направят. Изобщо нивото е потресаващо. Това е пример за опит за схема, която ще ощети няколко милиарда държавата, за да облагодетелства с няколко десетки или стотици милиони приближени кантори до управляващите. А дали имат този капацитет, тези кантори да водят подобни дела? Те няма да ги водят. Те директно искат да сключат споразумения. Да отстъпят и да кажат, защото иначе ще се проточат във времето и те вече няма да управляват и не се знае какво ще стане. Те искат да отидат и да се споразумеят. Държавата България ще плати, примерно, не знам, неустойки не по делото. Не държавата, хората на държавата. Хората след това, ние чрез данъците си, то ще мине през държавния бюджет. Те искат да отидат да се споразумеят, вижте сега, да не се съдим за сумата, която е там по делото, да платим примерно една трета от нея директно и някой ще се вземе комисионните. Добре, вие като бяхте секретар на структурата тук в София, сега вече сте председател на структурата на Възраждане, но в същото време вашите колеги от политическата партия и симпатизанти ви издигнаха и за кмет на столицата. Какво предизвикателство е то за вас? На първо място е огромна отговорност по отношение на столицата. Много предизвикателно. София е много хубав град, но има своите проблеми, които са натрупвали с времето. И тук аз искам наистина да подходя по много по-различен начин. Говоря чисто за промяна в цялостната философия, по която се управлява града. Предполагам, че много от кандидатите ще говорят за някакви такива решения малко на парче, които не че не трябва да се случат, напротив трябва, но ние имаме фундаментален проблем с столицата от гледна точка на това, че имаме много силна вътрешна миграция, която постоянно създава проблеми в София. Било то с презастрояване, било то с детски градини, с трафик, с паркиране, с мръсния въздух. Много от тези проблеми и в момента, това върху което работим на практика и сме изградили като програма и стратегия за града, е да дадем повече власт на районните кметове. И това се прави с причина. Просто София вече е прекалено голяма, за да бъде управлявана от един човек. И то така е заложено, между другото, с районните кметове в София, които също са избираеми позиции. И то това е идеята, че в един момент града вече като стане 1,5 милиона, 2 милиона, 3 милиона, София има потенциала да расте още. В един момент може да стане 3-4 милиона души. Така е, Ралица Драгомирова има много въпроси към вас в страницата ни във Фейсбук. Пита: разбрахме, че смятат да даде повече правомощия на кметовете на отделните общини. Има предвид столични. Как би наложил ефективен контрол на тяхната дейност? Явно няма такъв според нея до този момент. Сега, той първо въпрос е чисто като система, как би следвало да бъде уреден града. Да. Това, което имаме в момента, е ни районни кметове, които за всичко се налага да ходят и да се молят под формата на бюджет, имам предвид всичко. За всеки един ремонт, за всяко едно нещо, което трябва да направят в района, ходят да се молят на големия кмет, а големите кметове си държат при тях целия бюджет, доколкото е възможно, защото никой не иска да раздава парите. Но това не е държавническото мислене, не е градоустройственото мислене. Механизмите за контрол трябва да имат. Моята визия за големия кмет на столицата е точно такава.
той следва да упражнява контрол и координация върху районните кметове, без значение от коя политическа партия са избрани, за да може това да работи като добре смазана машина. Да. Големия кмет се занимава с големите стратегически проекти, с инфраструктурни проекти, общо взето с визията за развитието на града и големите неща и координира и контролира работата на районните кметове. Така че да не се налага големия кмет да се грижи за, не знам, дупките или проблемите с тротуара в някой от крайните квартали, защото това, което става в крайна сметка, е неглижиране на тези проблеми и те никога не стигаме до тях. В същото време сега имаме районен кмет, който не може да ги реши, защото няма бюджет, защото големия кмет си стиска бюджета при него. Така че метода е големия кмет, в случая, ако аз бъда кмет на София, аз ще контролирам работата на районните кметове. И това е въпрос на внимание към детайла, въпрос на добра воля. Няма нужда от особено... Сега, аз занимавам по стечение на обстоятелствата с икономика и финанси, така че от тази гледна точка аз мога да осъществя необходимия контрол. Но тук говорим за общински съвет и голям кмет, които да контролират работата на районните кметове. Но вижте, риска от корупция ние го имаме винаги. В момента риска от корупция минава през общински съвет и големия кмет на столицата, просто защото районните кметове нямат бюджети. В ситуацията, в която аз предлагам да се премине с малко по-различна философия, въпросните районни кметове просто ще имат малко повече възможност да решават проблеми. Корупционните рискове са същите, така че те като цяло трябва да се решат като проблем. Един конкретен въпрос от Сашка Илиева. Бихте ли го попитали дали смятат да отмени концесията за водата, боклуците, дали смята, че тези дейности трябва да се върнат и извършват от общината? По отношение на водата със сигурност, това е стратегически отрасъл. Както на национално ниво, така и на градско ниво в местната власт има някои отрасли, които са чисто стратегически, ако щете, може да ги разглеждаме като въпрос на национална сигурност. Така че скандала там с Софийска вода е голям. Аз не съм почитател на концесиите. Така че от моя страна със сигурност ще има ревизия. По възможност, колкото можем повече дейности да бъдат извършвани директно от Столична община, би било по-добре като концепция за нещата. Да. Защото всеки път, когато използваме подизпълнител за определена дейност, това означава някой някъде, че ще има надценка и печалба от тази дейност, което не във всеки случай е лошо, но особено когато говорим за стратегически отрасли, като водата, примерно водоснабдяването на София, тогава Столична община трябва да може да менажира този процес достатъчно добре. Така че да, преразглеждане на концесиите. По отношение с Бокука, също макар, че това е дейност, която принципно може да минава през подизпълнители. Въпрос на икономически анализ, кое е по-изгодно. Ако са добре сключени договорите, може да минава. Знаете, там има и проекти за строежи, изграждане на пречиствателни станции. Предстои изграждането и на завода за Буклук. Завода за Буклук, да, за който се говори от много дълго време. Това, между другото, са големите стратегически проекти, за които говоря, които трябва да са в егидата на големия кмет. Но това, което в момента се случва като проблем е, че крайните квартали, особено в София, имаме един дисбаланс в София. Крайните квартали никой не им обръща внимание. И тук не говоря за кварталите тузарските под Витоша, говоря за по-крайните квартали, където има презастроение, където инфраструктурата е тотално изоставена и която канализацията на тези квартали. Канализация в някои квартали няма. Общо взето, този дисбаланс се получава заради философията, която използваме за да управляваме града. Сръчили сме един голям ресурс в кмета, общинския съвет, коли и беси за много от нещата. Имаме и фирми, които са абонирани за обществените поръчки в София. Инвеститорите имат интерес изключително и само към централната част на града, защото там има бърза възвръщаемост. И на практика се получава постоянен дисбаланс. Центъра на столицата е приличен. Покрайни на практика не са. Отделно имаме дисбаланс между няколко района в София, в които бяха направени инфраструктурни проекти, които ги правят по-привлекателни за инвестиции и за живеене, като да кажем южните, югоизточните. Като започнете от Младост, общо взето всичко на юг от Цариградско шосе, заради Цариградско шосе, добрата свързаност с центъра на града, заради Южната дъга, като стигнете чак до, може би, булевард България. Общо взето този
югоизточен район на София, добре свързани. Там, виждате, появяват се бизнес центрове, общо взето има проблем с презастрояване и прочее. В същото време имаме една северна и северозападна част на София, която е изоставена. Тя не е толкова добре свързана с центъра и съответно се получава дисбаланс. Имаме нужда от няколко проекта, които да свържат по-добре тези части на града с центъра, за да станат по-привлекателни за инвеститори и по-привлекателни за живеене там, за да може, когато имаме вътрешна миграция от страната, хората да не отиват и да живеят в Младост 2, ами някои от тях да отидат и да се заселят прямо в Надежда или някъде. Нали, да се постигне един баланс, това е единия проблем. И другия по-дългосрочен, трябва да разширим столицата на площ. Просто в момента всичко се опитваме да забием в центъра. За да остане малко повече зеленина. За да остане зеленина, за да имаме улекотен трафик, за да нямаме такова презастрояване. В някои квартали е ужасно, аз да кажем, живея в Манастирски ливади. Там има изключителен инвеститорски интерес, строят се много нови сгради, само че инфраструктурата, тя не се движи, тя не мърда. Там няма улици, няма тротуари и няма скоро да има. И вече всичко е презастроено и ние създаваме един проблем, който няма да може да бъде решен, може би с години, защото там не е имало планиране да има толкова силна динамика на строителството. Някои места хората могат да си казват на здраве от единия блок до другия блок. Точно знам, аз живея там и знам какво малко, е. Да. Така, да. Така е и това е заради липсата на планиране. И общо взето, това трябва да се върне в града. Аз тук, може би, имам менеджерски опит и съм занимавал точно с оптимизация, с логистика на най-различни неща. По отношение на планирането ще бъде изключително безкомпромисен, защото не може столицата да продължава да се развива по такъв хаотичен начин. Където има пари, който някъде иска да инвестира, отива, инвестира и после нещата са малко така на самотек. Още един въпрос, който е доста интересен. Поздравления за госта. Той е от Диан Дасев и казва така. Моля, коментирайте, господин Николов, дали колко често ще се провеждат местни референдуми, с които да се включи обществото в управлението на столицата. Успех! Това е другото, което сме заложили. По районите явно референдуми, да. По районите, както и стратегически неща за София. Да. Болна тема за нас, предвид и референдума за, и за, това ще споменам, за българския лев, да. Трябва да има местни референдуми. Аз съм изключителен привърженик на това гражданите да могат да се включат много по-активно и пряко. Да, както... някои хора не са, ваши колеги в парламента не са. Не са, да. За съжаление, повечето ги е страх от мнението на хората и когато става въпрос за пряко дописване или референдум, хората не разбират, те не са експерти. Когато става въпрос за избори, тогава няма проблем. Те хората разбират, са, разбират и са добре. Колко често не мога да кажа, бих казал за всеки ключов въпрос. Сега има един проблем в закона за референдумите и в частта за местните референдуми, че тук е правилно зададен въпрос, защото някои проблеми са чисто в определен район. Да. И за София специално в момента няма да има възможност, примерно, да питаме жителите на конкретен район дали искат... не знам, примерно, високи сгради или не, дали искат небостъргачи, примерно, на края на града, в квартала им или не. Такъв въпрос можем да питаме цяла София, не можем само този район. Но ако аз съм кмет, дори да няма възможност с закона за референдумите да се пита нещо, за мен няма проблем да правим допитвания, анкети до гражданите, за да разберем, това е най-нормалното нещо, да разберем какво мислят хората по дадена тема. И тук вече започват много. По отношение на озеленяване, по отношение на презастрояване, по отношение на височина на сградите, по отношение на вида на облика на София. Нали? Това са такива, как да кажа, по-тактични, някои са тактически, други са чисто стратегически въпроси по отношение на развитието на града. Столичани трябва да се произнесат и чак тогава столицата да се развива, за да знаем, че в крайна сметка това, което правим, е в синхрон с това, което хората искат. Не знам откъде, но Ралица Драгомирова е разбрала, че смятате да дадете повече правомощия на кметовете на отделните общини. Най-вече за бюджета, това, което казах и по-рано. Как би наложил обаче, пита госпожа Драгомирова, ефективен контрол на тяхната дейност? Аз преди малко казах, между другото, тук вижте, трябва да има
Трябва да има система, значи те може да работят на проектни начала, т.е. изготвят проекти и те се финансират, но като цяло за определени дейности трябва да се направи анализ наистина какви средства те имат нужда. Говорим за почистване, за ремонти, както на инфраструктурата, така и за ремонти, примерно на детски градини, на училища, всичко, което е в техния район. Това могат те да се грижат за него, отделно за поддържане на зелените площи, на изграждане, нали, на някакви такива междублокови пространства, да ги облагородим. Да. Всичко това може да бъде изчислено и да им се предостави съответното финансиране по график и след това контрола се извършва от големия кмет. Тук зрителите говорят за електронни референдуми и така нататък, които да... Вчера го коментирахме на събранието в Софийската структура, но да не влизам там. Точно си говорихме за допитване до хората на базирано на блокчейн технологиите и сега ще правим пилотен проект, но това е малко прекалено технически. Изпълнителна агенция, която да контролира, вие тези неща сте ги срещнали, но хората ги задават, защото ние предварително оповестяваме кой ще ни бъде на гости. Има и въпроси за референдума. Какво става с референдума? Е много интересна ситуацията. В петък брутално нарушиха закона, без изобщо да се съобразяват с каквото и да било. Абсурдни аргументи чухме от хора, които наричат себе си юристи. Цял ден дебатирахме в зала. Единствената причина да не ставам да репликирам абсолютно всеки един, който ставаше да говори глупости, беше защото нямаме време според правилника на парламента. И по-скоро съм се фокусирал върху това да обясня защо е допустим референдумът. Така и никой не каза кой международен договор нарушаваме и кой член. Защото, обяснявам за хората, които не знаят, това, което причината, поради която гласуват против в провеждането на референдума, е, че според тях нарушаваме един член от закона за референдумите, който казва по въпроси, уредени вече в международни договори и ратифицирани от страна на България, не може да се изказваме. Само, че въпросът, който ние задаваме, не е ратифициран в международен договор. И ако някой твърди, че вече е уреден в международен договор и ратифициран, следва да каже кой е този международен договор и кой е члена, който нарушаваме с нашия въпрос. Това не беше отговорено като въпрос нито в правна комисия от всички юристи там доайени на правото, нито в пленарна зала в петък. И го няма и в проекто решението на правна комисия в документ. Така че на практика това, което те направиха в петък, е, че брутално потъпкаха волята на над 600 000 българи, без да им мигне окото. Те знаят това, защото аз и говоря с тези хора в кулоарите на парламент. В кулоарите на парламент, когато не сме пред камерите, казват: ами да, знаем, че ще нарушим закона, обаче този референдум няма как да позволим да мине, защото знаем какъв ще бъде резултатът от него, ние ще го загубим и това е много сигнал, много лош сигнал по отношение на нашите евроатлантически партньори. Това ми казват в кулоарите в същите тези хора, които ставаха и говориха глупости от трибуната. И това се говори свободно. Така че просто не знам, аз съм силно възмутен от нивото на българския парламент. Това са абсолютни национални предатели. В петък бях сега, ако ви изглеждам малко яростен, в петък бях много по-яростен. Слушахме, ние пътувахме, слушахме по радиото. Да, просто не може България да се управлява по този начин от тези хора. Това е тежък абсурд. В крайна сметка, може би Бог е с нас, защото това, което в крайна сметка стана, е, че те тотално се объркаха по време на гласуването, където имаше проект на решение, идващо от правна комисия, което трябваше да се гласува, което казва: отхвърляме референдума. Те обаче не гласуваха този проект на решение, ами гласуваха това, което председателството каза. Който е за референдума, не гласува за, който е против, против. И сега имат едно гласуване, зад което няма е цялата процедура, която трябваше да бъде извървяна през правна комисия, няма документ зад това гласуване и имат един документ, проект на решение за отхвърляне на референдума, към който няма обаче гласуване. Ако двете ги съберат, общо взето ще трябва да има референдум, защото проектът казва отхвърляме референдума и те гласуваха против това нещо. Тоест, ако не отхвърлиш референдума, значи той трябва да се проведе. Тоест, гласуването, което направиха, и проекта, документите, които имат, не съвпадат. И сега отиваме в Конституционния съд да се произнесе и за тази глупост, която се отвориха. Чакаме, притеснявате ли се от компромати? Защото не. Видяхте какво започнаха да пишат за господин Терзиев. Тук, например, пишат на външен вид ставате, но щом сте от Възраждане, всичко приключва до тук.
Цитирам някои от тях само, да. Не. Жалко, че ви блокират от всякъде, пише Мария Младенова и така нататък. Не се притеснявам от компромати, защото нямам какво да крия. Сигурен съм, че ще изровят нещо. Ако не намерят компромат, сигурно ще си го съчинят, ще си го измислят. Нямам проблеми, нека говорят каквото искат. По отношение на хората, няма нужда всички да ме харесват. Пак ще започнат да ровят в семейство, навсякъде, това е да... Сигурно, да, сигурно. Нямам проблем с това. Не съм злоупотребявал с нищо, няма какво да изкарат. Всичките ми сметки са чисти, данъците са ми платени, всичко ми е било на светло, нямам никакъв проблем. Добре. Сигурно ще измислят нещо, не ме притеснявай. Завършваме с Ангел Ружински. Успех нагоре към победата. Благодаря за... Благодаря ви. Следващия път ще продължим и с въпросите на нашите зрители. Но аз ще помоля тези, които са много превъзбудени от ваше участие, да слушат какво говорите и тогава вече да задават своите въпроси. Но наистина да ви благодаря за гостуването и за това да ви пожелая успех на новото място, като ръководител вече на структурата на Софийската организация. Огромна отговорност. И сега е време за реклама.